Има изпълнители, чието гласове няма как да сбъркаш. Емоцията, която предават всяка една своя песен, те хваща за гърлото и те пренася в други светове. Днес на гости съм и двама от тях. И двамата дават интервюта изключително рядко. За това съм им благодарна, че днес ще ми позволят да надникна в техния свят. Представям ви Софи Маринова и Тони Стораро и тяхната нова песен «Две лъжи». Се срещнем, няма да се поздравим, сигурно ще се подминем и тайно ще се просълзим. Името ти, ако викна, но дано не се престориш, че съм непозната. Софи Маринова и Тони Стораро за първи път в студиото на Култ. И за мен е огромно удоволствие да ви посрещна. Здравейте и добре дошли на двамата. Здравей, ние се радваме много за поканата. Имаме повод да сме ти гости по случай нашата нова песен. Благодаря. Много ви благодаря, че приехте тази покана, защото, както казах и в началото, вие много рядко давате интервюта, така че за мен е наистина огромно удоволствие. Не знам как им, аз си ги подбирам и теб те гледам много предаването Култ и аз си ги харесвам. И Тодореско като ми каза, нали Култ ви каната на интервю, ще ходите ли към... Аз съм за. Много се радвам. Да. Надявам се, така да кажеш и след края на това интервю. Разбира се. Много хубава песен. Аз ви казах, че трудно сдържа човек сълзите си, когато слуша тази песен. Тя е много красива, но и много тъжна. Две лъжи. Разкажете ми малко повече за нея, за този чудесен текст. Кой го написа? Стораро е на... Първо текст да кажа, че е написан от един много млад текстописец. Казва се Николай Гурманов. Един много прекрасен текст и много истински за живота. Всеки като кажеш, да, като кажеш Софи Маринова и Тони Стораро, се сещаме. Сещате за хубави балади, по принцип, всички хора, които са наши фенове. Затова ние решихме заедно с Софи да направим именно такава песен за хората. Малко по-чувствена, защото... По принцип, това ни е трети дует. Първият дует е преди много години, сигурно 20-тина години, казва се «Обичай ме». Вторият ни дует е любов. «Това не е любов». И сега третата ни е «Две лъжи». И по принцип с Стораро аз не мога да си позволя да пея кючеци и бързи песни, защото той има много дълбок и красив глас. И винаги съм му казвала, че ако ще правим нещо дует, искам, искам да е балада. Винаги съм искала балада. С две думи ми каза, човек, ние с тебе сме певци. Да, и трябва да си покажем да си пееме. Какви певци, необикновени. Викам, хората ни обичат много, викам гласовете. Ние никога не обичаме да се хвалим. И да си покажем, нали? Аз може обаче, нали? Да казваме кой къв певец е. И за днешно време е много трудно балада да стане хит и това само може да ни радва, защото бързата песен си е бърза. При мен и при него той много добре знае, че бързите песни стават много бързо хитове, но ето ние за десетина дни... Но ние пък искаме да оставим една песен, която ще остане във времето. Направихме... Това сме избрали точно такава песен. И в сърцата. И в сърцата. И сме направили много семпъл клип. Смисъл... А да благодарим Дана Ники Скерлев, той е режисьора на клипа. Много бързо го заснехме, защото Стораро по принцип, той и аз, нали, не обичам да снимаме по-много. За 3-4 часа снимахме, нали, видеоклипа. Много самата песен вече не иска толкова тежък клип. Трябваше да направим нещо по-семпло. Мисля, че се получи обаче и красиво. Е, много красиво. И така, радваме се на успеха на песента.
Еми, вижте, постоянно. Много гледания, много слушания има вече. Да, и дечица ми пращат само клипчета, не само как гледания, имитират, просто гледам пеят. Как... Да. Да, много е слава. Айде да ги пуснем сега много тези мил. Дечица, за които ти сега тук ще спомена. Искаме на зрителите пуснете? Да ги покажем, айде. Защото са наистина страхотни. Да, колеги, моля ви, пуснете това видео. Наистина уникални, уникални гласове и много красива песен. И вижте как по друг начин звучи от изпятел, като е от дете песента. Много, по-мило, да, веднага е да мило и ти бърка, да. Да. Става много. Страхотно е. Аз съм убедена, че много млади хора се вдъхновяват от вас, искат да бъдат като вас, искат да постигнат същия успех. Освен талант, какво друго е необходимо, за да получат такъв успех, какъвто вие имате двамата на музикалната сцена? Я да чуя първо Стора, какво ще кажа? Пока ще кажа после аз. За мен ли си какво? Според мен успехът задължи първо на гласовите и певческите възможности на един изпълнител. За да иска да остане във времето, да. Се дължи първо на гласа. Второ на... как се отнасяш с хората? Какъв човек ще бъдеш през времето, докато си на върха или докато не си на върха? Да. Третото е късмета. Дали Бог те е помазал ти да бъдеш звезда на България или просто си е казал ще те пробвам за малко, ако не можеш да носиш славата, ще я взема обратно, както при много... За съжаление, колеги, се е случило това нещо. Да. Аз благодаря на Господ, че и мен и Софи ни оставя дълги години да радваме. Вие как се опазихте от това? Раро, много да не правилни ви неща славата, каза, че да, на първо да не ви място, главозамая тази слава. Да, трябва да пее човек, но и много дисциплина трябва и много отговорна нашата работа по принцип. Трябва да си много дисциплиниран и да обичаш това, което правиш. А при Стораро и при мен е като че ли с годините сме го изградили това нещо и с дисциплината и с начина ни на живот. Мисля, че сме го доказали като хора и така нататък. Така че мисля, че доста правилни неща каза, които трябва за един изпълнител, за да остане така на това ниво. И то толкова много години да остане. Как се чувствате като чувате определения като гласовете на България? Като титани. Ема той... Защото голяма част Тони от хората... Стораро, така си го представя човека глас Тони Стораро за вас. Така да ви наричат голяма част от хората. Никога не съм искал, никога не съм си мечтал. Е, да, ма е хубаво. Никога кажи, че не съм е гъдъл, желал, така, но... Как да не му е? Така е, така е, Лъвчо, да. Но самите хора, самия народ го казва това. Ти не можеш да кажеш, аз към се казвам така или да, така да ми викате. То е самия народ с времето, нали... като ставиш някои хубави песни и направиш една хубава кариера и бъдеш себе си и бъдеш себе си какъвто си бил преди години и не се променеш, това е също много важно. А как става това? Защото става, хората много се променят, става, когато Савата дойде при тях. Когато те е страх от Господ, защото мен много ме е страх, първо като се събудя, мисля, че ако направя нещо много самопохвално към себе си, че ще бъда наказан. И ще им се случи. Другото и аз това да. Понякога си го и мисля. Гледам да... Неща, да, се прилича, и гледам да не правя много самохвални неща, да не казвам аз кой съм или какво съм направил или какво съм постигнал. Искам само да се премълча за някои неща и Господ още тогава повече ти помага. Аз така поне съм много суеверен и вярвам в тези работи и ми се случват хубави работи. Дай искам Боже, да направя хубави неща за приятели, за роднини, за семейство. Разбира се. И тогава, когато аз ги направя и съм длъжен да ги направя, като ги направя, се чувствам, че ще ми се случат хубави работи, то така става. Така е. Така е, доброто да. Винаги се връща обратно. Абсолютно. Когато направиш добро... Аз съм казвала, да, добро даваш, добро идва. Така лошо е. Даваш, лошо ти идва. Така е. Винаги така, че... е така.
А чакай да ти се похвала, аз не съм ти казала, понеже песента ни е балада и тя, да речем, в механа може да пееме, на сватби може, на такива частни партии. Обаче за дискотека не става. И сега дадох на диджей Роско да направи на ремикс. За дискотеките, защото ние повечето изявиха ни клубни заведения. Да ти кажа, аз така се я пускам. Пак с кефът хората. Е, да, пак са кефата, ама сега друго малко е, нали, за... Така да... Да, софта от такива тесто. Да, диджей Роско ще спива. Сега ще изненадам, ще видиш. Виждате ли колко е чиста дача, когато дава интервюта? Да. Колко е себе си? Да. Ние като даваме интервю, може да сменим речника. То е важно, да сменим четива в студиото, да говорим по друг начин. Аз ние както си говорим вкъщи, така си говорим и тук. Което е най-важното. Но така трябва да бъдат истински, да се представят такива, каквито са. То това е чарът ни, всички хора сме различни. Аз тези дни сега съм такава едно предколедно настроение. Вкъщи някакви коледни песнички си пускам, шъткам си, много ми е весело, много ми е готино. Една коледна песен да пуснеш, Софи. Знаеш ли, че нямам коледна песен? Айде, нещо не. Ето сега не ме кара да се издавам, но до година ще направя коледна. Искам да се снимам в сняг, как хода, как се замярам. Не са стопки, камината така, огъня, нали, елхата. Ще направя, да, на тели. Ама направете, да. Много е хубаво, аз много обичам коледа и коледни песни. И даже сега ще започна, цяла година ще подготвям, защото, примерно, Мария Кери, много е хубава коледната песен. Много ми хареса. Ти е класика, без Мария Кери, нашата певица с Марая, дъщеря си има хубава коледна песен. Азис има хубава коледна песен. Хайде, време и вие да направите по една. Дай Боже. А вие двамата всъщност от кога се познавате? От колко години? Помните ли първата? Ни приятели от колко? 20-тина година, може и повече. А помните ли как се запознахте? Да, помня. Аз бях... Понеже Софи Маринова е по-възрастна малко. С една година! Не, а никога не съм крила годините си. Защото изглеждам добре. Нената кариера започна по-напред от моята. С една година. Не, може и 2-3 години са. Аз бях в казармата. И слушах нейните песни тогава. Я кажи коя. Сичо. Сега знам коя ще кажа. Не мога да не кажеш и ти като всички. Коя песен си чул моя? Коя песен? Стари рани знам. Еми, стари рани, всички тия стари рани са. Нормално, първо беше с един оркестър. Още нямаше самостатен албум. Супер експрес. И аз тогава знаехме, че Софи Маринова има едно момиче в София. Излезе току-що. Много пее, навсякъде се чува за нея. Обаче пях до казармата, като се уволних, е, че те беше звезда. После, когато аз се запознах с същата компания, която беше тя тогава там, и ме запознаха с всички певци, които са там. И когато аз се запознавах с нея, така... Аз помня, бяхме в едно заведение и пеем. С Софи Маринова, все пак. И викат, сега едно момче ще пее. И ти стана да пееш, викам, леле, какъв глас. И май, аз така помня, че се запознах с теб. Да, а той какво изпя тогава? Гръцка песен. Той много пееше гръцки песни. Още нямаше хитове, нали? Нямах мои песни по-напред. Още нямаха, да, аз ти казвам, нали, как се запознахме. И така 20 години семейни приятели, да. Да, после станахме семейни. Ходим по почивки заедно, децата ни израснаха заедно. Много са сладки, да. И сега ги виждаме вече... Големи певци, ми дайте. Генчета. По нашия път, дай Боже. Да има в пътя на тях като наши. И той пее, и другия пее, и те станаха певци. Дай Боже, и техният път да е отворен. Много успешни певци, не? Много. Много, да. Браво, да са живи и здрави, най-вече. И двата ми сина вървят по добър път. Желаем да имат моята кариера, дълги години и кариерата на София. Как викаме? Път на младите! Най-важното е да те оставят във времето, да бъдете... да си оставаш певец, не така, така. Да. Аз искам сега в този момент да поздравя и теб, и твоята съпруга за възпитанието, което сте дали на Фики, защото той преди около година ми беше тук на гости в предаването. И аз съм с много-много приятни впечатления от този млад мъж. Изключителен мъж сте възпитали, наистина, така че поздравления. А, просто... Фики е много възпитан и много музикален. Много музикален. Да. Много хубав певец, много добър. Освен моето възпитание, човек така се ражда по принцип. Аз съм от това мнение. Не съм го възпитал само аз, нито майка му. То човек се ражда или
с по-такъв... Не, важно и родителите. Викат, да, до първите 7 годинки, каквото му покажеш пътя, първите 7 годинки, така че ти, Вилдан, много... Големия ми е много добър, отгледали, но малкият ми е много див пък. Е, защото е зодия стрелец като мен. Малките винаги са по-диви. Пак съм го... Винаги второто дете е по-диво. Той е мрачен и зодия стрелец като мен. Ако мислите, че не съм го възпитавал, съм го възпитавал, но... Е, по-енергичен е, по-така. Но аз мисля, че с времето, нали, те, всички хора се изживяват. Разбира се. Нали, лудостта и после стават сериозни хора. Да. Ай, т.е. друго поколение, да, сега те са, имат друг, друг темперамент. Един приятел, след 2001, века, след 2000-та година хората, нали, младежите са с друг менталитет, с друго виждане. Да, може би ние сме вече малко така ретро, ли да кажем? Еми, той горе. Или старички. И мрасът си наборчета, 2002 година са, да. Нещо да са ли живи, здраве. Много са. Аз още не се познавам с Емрах и с Лоренцо, още не се познавам, така че ето сега отправям покана през ефира към тях, да ми дойдат и те на гости. Останалите от семейството вече сме минали. И ще дойдат. Така, симпатични момчета. Много. Така, как беше? Наша си е най-обърни. Ще им прямо специално. Еми, официално отправям покана абсолютно към тях, така благодаря. Че добре дошли са тук. Внуците, как са ми, кажи. Тони младши. Много са сладки. И... Да. Оня ден, нали, го набирам на камера с Тораро и викам, ще ходим в клуб на предан. И той вика на малкия Тони и на малката на внучката, как се казваше? Естем. Да. И вика, я ви вижте тук, вика, Леля Совка, и те на камерата, обичаме те, обичаме те. И аз викам, аз ви обичам, много са сладки. А Тони беше с някаква корона, нещо, хите ли правите, какво нещо? Ми слагат ме на главата различни неща. Той е малък викам, принц. Няма да ми викам, принц, аз така му викам, ти си принц, да, Тораро. Викам, дядо, викам, ще ми викат ти. Тати нещо. Защото дядо много такова звучи. Дядо си на твоите деца. Не приличаш на дядо. Чакай, никой не може друг, ама на твоите деца си дядо. Сега на мен, Лоренцо, ако има бебенце, еми естествено, че ще си му баба съм си. Ма на другите, на племеничките ми, как ще ми вика бабо? Да не са моите, си ми викат Лелю. Сега да речем, моя набор Константин, ето вика, че ме е родил уж. Коцето много да, особен. Да, той е по-млад от мене. Поздрави на Коцето. Да, по-поздрави на Коцето. Няма такава енергия. Колега, аз съм... Така изглеждаш, като само съм то родил. Вика, демек, аз не изглеждам стар, той е млад. Само, че да кажа от тука... Кое бе, сега си като младо момченце? Разбирам, да, разбира се. Сали си кило, разбира се. Си. Само, че... Разбира се ли? Той има син на... 6 или 8, 10. Да, 10. Малък, да, малък син има. Ама дъщеричката по-голяма. Пак аз имам колкото неговия син, внук. Да. Еми. Значи... Ма виж сега, изобщо не приличаш на дядо, да те успокоя. Да, то, не приличаш на дядо. Да, на моята възраст хората имат малки деца още, така че не сме дядо. Еми, мислим и то никога, как ти вика? Тате ли? Тате, мате. Баба. Абе, как искам да вика татите? Каза ми Фики, че Еслем означава дете на Бога. Много красиво име сте избрали. И знаеш ли какво друго ми каза тогава, като ми беше на гости преди една година? Каза, той баща ми от сега мисли и от сега говори как тя един ден ще се омъжи и ще ни изостави. Там е най-голямата болка. Това ли ти е най-голямата болка? Вчера гледам устните и такива неочертане. Много е сладко. И викам на жена ми, викам, ей, тай как ще я вземат от нас, бе, че? И тя как няма да я взема? Как сега да дейш? Как трябва да бъде? Къде я порасна? Така е, са заден живота. Да са задумърт ми, разбира се. Кой ще ражда, вика, не че? Викам, стига, бе, че. И така има така ревност. Как ревност? Това е първото момиче на цялото поколение. Той ми каза, да, че сте само мъже в рода. Да. Еми... Айде, момченце, по-така, ма момиченце, а? Ще вземем, как се казва. Да. Ще си я пазите, много мъже там ще има да я пазят. Ще вземем един горкой на момичето. Ще вземем един заврянзият. Този зет горко му, наистина. Да, заврянзият, да не го пускаме да се стигаме. Но, Софи, Лоренцо, как е? И той е добре. Добре. Здравички сме. Това е най-важното. Сега, нали, идват хубави да празници, коледните, как новата година. Как ще празнувате вече? Организирали ли сте нещо? Ще пътувате ли? Ние сме си се на работа празници. Даже на нова година сме заедно. А, на нова година се да, сме заедно, да. Я кажи, ще работите или ще си празнуваш? 25 години ще бъде взял армеец. Абе, чакайте. Чакай, не, Тони, не. Дай да кажем тази новина. Издадох ли? Още е рано, кога? Може. Няма нищо, ще го... Тази година ли празнуваш 25 години? В зал Армеец. Живот е здраве, ако сме живи и здрави. Аре, нема казвам път. Аз ще поканя, нали, вашето предаване и тебе и цялото, целия екип на предаването. Ще направя за първ път, тя Совка вече има тренинг с това, тя е правила много концерти, но аз ще направя моя първи концерт,
въобще на по-голяма сцена, като казвам голяма сцена, зала Армеса е голяма сцена и голяма хапка. Но ще отпразнувам 25 години професионално пеене от Тони Стораро, така че и ще поканя моите най-близки приятели и певци, които съм имал дуети. И мисля, че ще бъде хубаво, ще бъде един много голям празник за мен. И още от сега искам да благодаря на всички мои колеги, които се озоваха на моята покана да участват в този концерт. Дай Боже да мине добре. Искам да кажа още на тайна, че съм поканил бенда на Таркан от Турция. За този концерт? Цяло, да. Брахо, значи ще бъде наистина нещо много грандиозно. Значи, исках да направя нещо, билетите което... Билетите ще свършат за отрицателно, да, време, аз съм убедена. Исках да направя нещо, което, нали, да бъде малко по-различно от... Нали, да, ние сме тук балканите и слушаме такава музика. Защо? Те казаха, че ще изсвират абсолютно по много хубав начин моите песни, които им, значи, нали, трябва да се стягаме да порепетираме малко. Не, да, казаха само, че трябва да се бъде и вокалистите на трима. Иска да го... В смисъл, ще го направя много добре. Очаквам всички мои приятели и фенове на моята музика, и които са през времето да си са обичали и моите песни. Точно този ден да бъдат с мен и да... 9 май, това е конкретната дата, вече уточнена датата, уговорено е всичко, така че може да я съобщим. 9 май, 25 години на сцена Тони Стораро. Страхотен ще бъде този концерт. И Софи ще бъде там, предполагам. Разбира се, как... Е, тя е... Даже първо на мен каза и ме покани. Първо беше, но и много други мои колеги, които за напред ще ги съобщя, се отзоваха още с първото ми казване. Да са ми живи и здрави, защото това приятелство не се купува само с пари. Разбира се. Това е много ценно и стойностно. Това, което го правят те за мен, аз ще им го върна. Ма всички сме колеги, всички ги хляб ядеме, така че... Най-важното да сме живи и здрави, уважение. Да се уважаваме. Ние през години сме се показали уважение към всички нас. И само сега вече се помагаме, защото вече нямаме какво да печелим. И няма какво да губим от един друг. Да. Аз съм сега, София си е сор. Всеки си има публиката, да, феновете. Да, това е. На време, като бяхме млади, нали? Пе вече вземе на годината, да, кой е така. Това е вече от нас ми отминало. Да. Сега вече ще дадем път на младите, те да се доказват. Точно така. И да постигнат, нали, успехите, които са постигнали ние. Много сте готини и двамата. Просто не ми стига времето. Сега слушалката ми казват, Натали, трябва да продължаваме нататък. Обаче аз не искам, колеги, да продължаваме нататък. Не може ли Тони и Софи да си останат тук и да до края на предаването да сме си само с тях? Сега как да ги изпрати? Аз като не искам. Ще имаме сега разправия. Ще дойдем с един китарист и ти попеем малко. Айде ще попеем. Защото няма нито едно предаване в България да са ме поканали, за да мога да пеем тук. Обещавам ви, като ми дадат един ден вечерно шоу и аз да водя, ще ви тук ще пеете от колкото искате. Ние нямаме толкова много голям удар слово, но... Имате. Ще си попеем. Имате. Не може да пеем. Ти аз добре да си говорим, какво искаш, супер. Още по-добре. Затова следващия път с музика. Чакам си поканата за 9 май. Добре. И аз много държа. Разбра ли на коя актриса или певица ти приличам? Каза, че до края на предаването ще се сетиш. Или не? Каза ми, уважаеми зрители, Тони, че му приличам на... Американска, ама тя... Ама и на нашата прилича, на Емилия певицата. Казва ли съм и за Емилия? Не, за Емилия не, още най-мо. Аз ще се сетиш, ще кажа. Ще се сетиш. Американка. Американка. Американка, добре. Що американка, добре. Много ми беше приятно. И на нас, Натали. За мен беше наистина огромно удоволствие. Още един път ви благодаря, че приехте поканата. Надявам се да ви е било приятно и на вас. И надявам се пак да дойдете в предаването. С голямо удоволствие. Към покана и към Лоренцо и към Емраха, с които не се познавам. Така че и ти очаквам поздрави на Коцето, на Преслава, които качвате редовно видеа в TikTok, във Facebook, навсякъде. Толкова много се забавляваме с вашите видеа. Благодаря. Така че да ги поздравите и тях специално. И стискам палци за 9 май, но съм убедена, че ще мине чудесно. Дай Боже. Благодаря. Благодаря ви още един път.